Ето, това е един бус. На Батман. Това е спортна кола, Ford Mustang. Американска. И Мерцедес. Ние ще правим каране на колите. Малко ще разхвърляме, но няма значение. Не чак толкова разхвърлено. Този път е с музика. Моля ви, харесайте го. Ще бъде състезание. Която кола стигне най-надалеч, печели. Първи е Мерцедес. Я гледайте. Това ли ви се далеч? Това ли ви се далеч? Сега е Мустангът. Вуу! Леле, близо до Мерцедеса, но я вижте бусът. Ще ги изпревари ли? Да или не? Вижте след скокът му. Пум! Леле! Наравно с Мерцедеса. Но Мустанга изостана. Ето, гледайте, изостана. Гледайте сега. Втората игра, но Мустанга няма да участва, защото той загуби. Сега тези двамата борци ще се състезават отново пак. Този съм Мустанг. 3, 2, 1. Старт! Мерцедесът го победи този път. Край.